Втора част на най-ценните неща от Индия. 6. Търпението е форма на духовно израстване. Когато обаче можеш да чакаш спокой. Това е моментът, в който егото спира и душата поема водещата роля. 7. Прошката е за теб самия, а не защото някой е невинен. 8. Учителите не винаги са в храмовете. Понякога е човек на улицата, ситуация или дори понякога тишината между два удара на тъпана. И тук искам да вметна, че ако ще ходите на курс в Индия, отидете малко по-рано, вижте, усетете различните места и учители най-вече. Защото не всичко е такова, каквото изглежда на снимките. 9. Всяка свеч, която запалиш, осветява нещо в теб. Много неща можеш да намериш в себе си, просто трябва да потърсиш. 10. Хаосът не е враг, а реално е портал. В началото винаги има разрушение, но това освобождава място на това, от което имаш нужда. И 11. Ако успеете да замените въпросът защо с въпросът какво ми показва това, се изстрелвате много нагоре във всяко едно отношение. Споделете в коментар какво мислите, а ако имате нужда от помощ или подкрепа, пишете ми налично. Чао и до скоро!